Паметника на кон на Етиен Марсел, първия кмет на Париж. И Notre-Dame de Paris. Grossa come quella che avevo trovato che io quando veniva l'ara. Много красиво гледа. Ловна хижа, много първоначално. Всичко се е развивало, както ви казах, на левия бряг. А тук на десния бряг не е било толкова добре развито в началото. Било е предимно гори, имало е много вълци, тук са стрелвали вълци, имало малка ловна хижа. След това построяват малка отбранителна крепост. Утре, когато отидете в Лувъра, вие ще тръгнете отдолу нагоре и ще видите основите на тази крепост, върху която след това Луи на 13 решава да започне да строи целият дворец. Първоначално той построява квадратния дворец. И в общи линии той това успява да построи. С времето и с подкрепата и на Ришельо започват да се построяват от другата страна вече крилата. Ще ги видите. Обичам да минаваме от Le Louvre. Направи като в Рим. Отгоре слагат включително 4 коня. Първоначално слага, ако сте ходили в Венеция, на Сан Марко, отгоре на тези 4 коня, които са от византийско време още, той ги взема и ги носи тук. Но след това успяват да се изнесат, той ги връща и правят копия на тези 4 коня и ги поставят тук. Това е малката триумфална арка и се нарича Ла Карусел.
Също както и входа, през който утре ще влезем в Лувъра. От тук нататък започват градините Тюилери. Тук на финала е бил дворецът Тюилери. Някога е имало много градините Тюилери. Bătăm partea, da? Ha?